Добър ден и с прогнозата за времето. Днес ни очаква ветровито, но топло за сезона време. След обед над източните райони ще бъде предимно слънчево, а над западните ще се заоблачава. През нощта ще превали слаб дъжд в района на Плевен, Ловеч и Велико Търново. Ще духа умерен вятър от северо-запад. Максималните температури ще бъдат между 15 и 21 градуса. Над планините повече облаци ще има над Стара планина. По високите части вятърът ще бъде силен от северо-запад със скорост до 40-80 км в час. През нощта от запад облаците ще се увеличават и в централна Стара планина ще превали. Максималната температура на връх Мусала ще бъде 2 градуса, на Ботев 3, а на Черни връх 5 градуса. Да видим и какво ще бъде времето през следващите няколко дни. Утре ще се задържи ветровито с разкъсана облачност, по-значителна над Северна България. В сряда вятърът ще отслабне, а облаците ще намаляват до слънчево. Ще се затопли и дневните температури ще достигат стойности от 17 до 23 градуса. В четвъртък и в петък ще бъде предимно слънчево, като в сутрешните часове на места около водните басейни и в низините ще има намалена видимост. Ще остане сравнително топло с максимални стойности от 16 до 21 градуса. С тази снимка завършваме прогнозата. Очакваме и вашите снимки на нашия сайт. Хубав следобед!